Всички пътища водят. В неделя обут с един бутуш, отпътувам с лъжица и с вилица. Завързан с веригите за бавно хранене, Рим е 7 хълма паста в чиния. 7 хълма паста, опръскани с синьо сирене и кръв, спонтани болонезе, с акведукти песто, с зехтинени реки, с моцарелени площади, с пармезанени сгради, с статуи от чесън, с древен форум от прошуто, с маслинени куполи на катедрали от бекон, с Ватикана, халюциногенна, отровна, радиоактивна гъба в центъра на Рим. Макаронени бифала пълзят из улиците на града. Аз обхождам площадите, колоните и сградите, Свети Петър, храмът на Минерва, Сенатът, форумът и Пантеонът и набождам всички кардинали като каперси на върха на вилицата си. После хрускам шумно цялото християнско воинство, дъвче епископи, отци, папеси, папи, антикристи с пълни с спагети, остана истината. Шепна. Това е философия на храненето. Пийте вино, пишете библии и като няма хляб и зрелища, яжте Рим.